Браво, бабе! Иване, дръж ми очилата да снима малката де. Айде де, дай една усмивка за баба ти да пратим снимка. Айде. Айде да изпъчи гърди малко, да усмихни се, какво си начумерила такава. Браво! Супер си! Да, моята Анастасия завършва и там онова момиче с най-хубавата и най-скъпата рокледа. Петя, здравей! И твоята ли завършва? Мислех, че останала в същия клас. Ами на твоето момиче роклята не е зле, да не сте теглили кредит. Не сте. Анастасия и аз са завъртили леля ти Петя да види какво е рокля за 5000 лева. Завърти се! Анастасия, не си настъпвай роклята, момиченце! Нещо момиче има пълна шестица, ще следва право в София. Вашата хвана ли четворка изобщо? Анастасия, ела тук, леля ти Петя иска да се снима с теб. Как да не искаш? Искаш.